нови. Новината е, че имаме ценности, които са алтернативни на съществуващата до сега политическа практика. Може би на първо място трябва да ви задам на вас, ако позволите въпроса, какво вас би накарало да се присъедините към нас? Слушателите едва ли се интересуват от това, затова кажете ми все пак какво ви отличава. Казвам ви, това беше умишлен въпрос, защото един от основните ни принципи е, че ние подаваме ръка за сътрудничество към всеки, който има отношение към политическата ситуация в България и който има идеи за излизане от, да не употребявам негативни думи, няма да кажа батака, но от трудното положение, в което се намира България в момента. А какви са вашите идеи към този момент? За излизане от тази криза, да? Към този момент е една широка обществена дискусия, на която ние да подложим нашите идеи, нашите принципи, нашите цели и нашите ценности. На първо място, на прима виста мога да спомена прозрачност и отговорност, включително законодателна отговорност прямо поетите политически обещания, което е прецедент в чужди политически практики, но... напротив, всички казват, че ще има прозрачност. Говоря за законодателна отговорност спрямо поетите политически обещания. Тоест, в конкретния случай става дума за законопроект за законодателна отговорност, включително и наказателна при неизпълнение на тези политически обещания. Впрочем, по този повод имаме право да запитаме, което се запитват и други организации в България. Наскоро ми изпратиха такъв документ. Какво става с законопроекта за пряко гражданско управление, който беше подложен на първо четене миналата година в парламента и оттам отново потъна някъде в папките. Къде се определяте и поставяте в политическия спектър? Вие сте лява, дясна партия? Каква партия ще бъдете? Ние сме, най-общо казано, центристка партия. Може би, което подлежи сега в момента на дискусия, може би аз лично споделям сега в момента това, може би социално-либерални са принципите ни, но отново повтарям, че основното за нас е диалога и търсенето на една широка база на осмислене на настоящия момент и търсенето на перспектива за утрешния момент, за утрешния ден. Казахте, че тази партия, идеята е дошла в Германия? Да. Тези хора, които... Наскоро, на 23 ноември, един от главните учредители и инициатори, Николай Колев, на 23 ноември имаше едно по-обстойно интервю в Сеизмограф при вашата колежка. Чудесно, вероятно още интервюта ще даде. Това обаче едва ли ще помогне. За това кажете, тези хора, които са в Германия, ще се върнат в България. Защо? Какво ги мотивира? По всяка вероятност те си има там хубава работа. Мотивира ги това, че не са безразлични какво се случва с техните родители тук, с техните приятели тук, с техните познати. Мотивира ги и вътрешната им собствена отговорност, собствения им морал. А ако не влезете в парламента? Има много инструменти, за да се упражнява една политическа дейност, макар че не допускаме варианта. Искам тук да си позволя да споделя с вас, че лично аз съм изненадан. Ние сме съвсем млади в момент на структуриране. Не говоря за възраст, говоря изобщо като организация. И аз някъде от около месец се наех с задачата да лобирам в България. И първоначалното ми опасение беше, че ще срещна общо взето апатия, недоверие и така нататък. Много приятно съм изненадан, че с един дори не много обстоятелствен разговор бързо намираме съмишленици, които имат готовност с всичко, с което им е по силите, да съдействат за една подобна идея. Кажете ми 3 неща, с които смятате, че ще спечелите хората. Това е на първо място промяна на семантиката на думите политик, които не е безизвестно широкото публично пространство, че са мръсни думи в